Не прави секс, човече. Това води до целувки. А скоро ще трябва и да си говорите. Така казва Стив Мартин. А сега ще чуем какво казва за секса още един човек. Турбомонтьора. Алло! Речи, отдъхавчам. Телефония суна, само тук е и свина. Дали си го камавес, поводи тука варес. Телефония шуна, само тук е и свина. Дали си го камавес, поводи тука варес. Страшното парче, много ме кефи. Много се радвам. Къде си, бе, питя? Какво става? Заповядайте, седнете. Добре. Абе, тук много хубави зомби имате, бе. За мен ли говорите? Леле, ходи свети за зомбите. Да, толкова ли близо ще стоим един до друг? Ай, тук е много хубаво. Я какво публика си имате, да ви чуе! Най-добре е да си оправите микрофона, защото някъде е слушал. Така хубаво да си го намерите да го така. Не знам да има асистент да бъде да баре тук, не бара микрофони. Седнете. Бара само зомби. Къде е микрофона, бе? Това е устройство за микрофона. Чай, че ми не знам. Това е добре вече. Ма не мога да държим. Гледай сега. Може да го държите. Дойдеш от сервиза, ще ти дам държиш ключ. Чуваме ли се? Онуфри! Петя! Ето, виж колко хубаво се получава. Аз така ще ви го държа. Добре, нека да говорим. Ето и асистентката. Къде си, бе, душки, бе? Какво става? Как е? Аз малко бъде потресиви и тренера. Да. Между другото, много хубаво предаване правите. Мерси много. Големи сте. Много добре. Развивате се, гледам. Това е щупено, май. Да, Мацко, как си го щупил? Ще го правим после по време. Прекрасно стана. Уважаеми приятели, между другото, седнете малко по-натам, за да се чувствам не Мале, толкова... ако те притеснявам, не толкова уязвим. Уязвим. Искам да започнем с въпросите, въпреки че не знам дали имате отговори за тях. Кое, бе? Значи темата ми... Темата ми днес е за секса. Делкото, ако не качва вода в карбуратора, това... Оставете делкото. Темата ми днес е за секса. Секса? Да. Оставете масата ми, тя е девствена. Да. Нищо, няма значение, бе. Цяла седмица ще трябва да работите в сервиза, за да платите и масата. По темата за секса. Аз пари взимам достатъчно баценце. По темата за секса, слушам. Така? Нещо значи, по отношение на секса. темата за секса, аз батенце не говорим. Аз действам. Разбираш ли, бе? Перчем стос. Да, сега вече ви разбрах. Правите ли секс на работното си място? Разбира се, като правим секс на работното място. Значи, гледай са. Правим секс. На задната седалка, на предната седалка, на багажника, на колата, валетото, ако излезе, опънем от черджия, опънем от пред на капака, няма никакви проблеми. Правим секс на работното място, правим секс с Златка Райкова. Тя беше тук между другото преди онен ден. Да, видях я. Злате, помниш ли на Витоша, когато ходихме за гъби? Ще се сетиш. Между другото, спал съм с Мети. Да, това съм го чувал, да. Не, аз сериозно ти го казвам. Да, аз също. Сериозно? Да, благодаря, че ми го казваш. Говорите обаче, този изтрещелия не се чува изобщо. Не се ли чува? Да. Но това ще е още по-хубаво. Аз съм изтрещел. Аз не съм изтрещел. Аз не съм изтрещел. Какъв кавалер ти помага? Никакъв. Микрофона и със страни. Вземи микрофона с двете ръце. Да, Целуни го. Добре. Друго прави, ако искаш. Така, правите ли секс на работното място? Не сте ми отговорили до края. Си ме зяпнал, защо се в мене гледаш? Върви си ти по пътя и ближи си сладоледа. Да. Размерът има ли значение? Абсолютно лази се, гледай са, значи има размера винаги значение. Ако имаш голем гараж, много добре, това е много добре, защото в него мога да вкараш голема кола, примерно джип. Между другото, най-големите комплексари карат джипове. Ти джип ли караш? Да. Да. Аз съм комплексар. Така. Значи, гледай са, аз мога да ти наредим примерно да ти направим една таблица на автомобилите. Почваме от Москвич, след което
Москвич. Гол двойка GTA. G60, братчет имаше такъв. Значи, G60, примерно гол в тройка от Перник Бел. Задължително. След това веднага Audi яйце, газова уредба отзад, вече сме в Люлин. След това взимаме примерно една S-класичка, ако имаш кинти. Ако нямаш кинти, бацен се, взимаш старата S-класа и ходиш и правиш някакви селски номера, примерно. Брат ми, дай да всипеме някакви кинти, ходим с едни мацки, ама нямам пари за бензин, или селската работа, как ти де? Та, схемата ми е следната. Ако имаш шофьор, жената ти 100% се праска с него. Имаш шофьор? Да. Бърканичков. Да. Лизаразу, Винченцо, Лизаразу, виж. Мисля, че почти разбрах за какво става. Да. Какво правите, ако жена ви откаже секс заради главоболие, да речем? Какво? Это невъзможно, брата. Не дей така. Та какво правите? Значи първо направо така песница ще забием. Ще направя ще литне 3 метра отдолу. После ще я пребием още един път, ще стане, че ме моли за прошка, ще я пребием и после ще спим с нея. Разбрах. Не? Имам последен въпрос към вас. За какво по-скоро мислите за декабристския период на Достоевски? За кое? Декабристския период на Достоевски. Абе, я си... Декабристския такова на Достоевски. Гаганел! Гагапитич! Ига! Държи се с две Трябва да овладеем положението. След целият този разговор, мисля, че имаме нужда от малко любов и нежност. Наистина ще потърсим спасение.